Добре ме знаете. Като много богати. Някой да, някой не. Ти звъня, бе, Войнар. Моите бицари. Его, 40 см баница, аре дай да там. Еми единствено от младост до победа. Младост, Лозенец, Надежда. и Гео Милев и Надежда, брате. Тук центъра. Младост е новия Центърът, това е моя територия. Давам нелегални без бандеролни бележници. Неприлично талантлив съм. Ти си написал контрол. Наркотици и бел. Мафио. Ти го казваш. Лекар или адвокат. Мръсни хулигани, мутри, дилъри, всеки. Счетоводител. Биомеханика. Едно момче влезна в болница заради нас. Окръжна, Казулов. Поздрав! Еми? Гордо. Едната година 1600, миналата 700. Лично моя, аз съм ги направил. Действам соло. Не съм ви чул. Какво е това? На страните панари.